Икономическият анализ на технологията на Bayer доказва висока рентабилност, което прави царицата на полето най-добър избор за всеки стопанин. Искам отново да се върна към вас с една икономическа обосновка на технологията, която може да изведем тук на това поле. Вие чухте препоръката на Лъчезар Цветков, моя колега, който е регионален представител за региона на Враца и Кнежа. Неговата препоръка беше тази, че всяко стопанство трябва да разпредели риска между няколко хибрида, по възможност от различни групи на зрялост, като по този начин разчитаме, че най-добре ще обереме луфтовете или условията на съответната година. Аз съм си направил труда да направя изчисления на база 3 хибрида с резултатите им тук от това поле. Имаме един сравнително ранен продукт като 4351, който е 93 арема с добив от 673 кг на декар. Също така втори продукт 4541, 370 фау, който е със 725 кг на декар. И хипотетично да предположим, че останалата една трета от площа на стопанството е заета с един малко по-късен продукт, като 5075, който е 100 арема и съответно с 450 фау и добив от 709 кг на декар за условията тук на това поле. Разпределяйки риска между тези три хибрида, ние получаваме един среден добив от 702 кг на декар. Какво ни е необходимо, за да постигнем този резултат? Хипотетично можем да предположим разходите за механизация. Тук влизат всички почвени обработки. Технологията е конвенционална, с дълбок оран, с две култивирания на пролет преди сейдба, две влизания на пръскачка в блока, съответно и жътва. Та разходите за механизация са някъде около 40 лева на декар. Съответно храненето го видяхте, че е с 25 кг карбамид и 15 кг амониева селитра. Разхода по цени към миналата есен и зима е някъде около 22 лева на декар за това азотно хранене и за тази технология на хранене. Разходът за семена на база приблизителните цени на хибридите на Декалп, които сме взели, е някъде около 23 лева на декар за генетика. Разходът за растителна защита, съобразно направената технология с 25 мл Мерилин Флекс и 27 мл Капрено, е в рамките на около 11 лева на декар. По този начин преките разходи за производство на този среден добив от 702 кг на декар са 96 лева на декар. Към този разход трябва да добавим и рентата, която се плаща. Тук в този район така най-високото ниво на ренти е около 65 лева на декар. Именно тази цифра взимам в тази икономическа обосновка. И когато сложим и рентата към нашите директни разходи, получаваме 161 лева на декар разходи за производство на царевица. Съответно, какъв е приходът? Това е най-интересното. Така знаем, че за условията на 2020 година резултатите от царевица не са впечатляващи на територията на България. Това рефлектира и върху цените. Тук в този район цена от 300 лева за тон е напълно така реалистична и може да бъде взета в момента. Затова средният добив от 702 кг го умножаваме по 300 лева за тон и получаваме един приход от 210 лева и 60 стотинки на декар. Съответно, печалбата приблизителното, което можем да изкараме тук от това поле, работейки с тези хибриди, работейки с тази технология и тази цена на царевицата в момента, е 49 лева и 60 стотинки от декар чиста печалба. Така лично смятам, знаеки резултатите от слънчоглед в района, знаеки резултатите от пшеница, които бяха през юли месец, убеден съм, че царевицата отново ще бъде така един лидер по отношение на своята рентабилност за земеделските стопанства. В тази връзка бих искал да окоръжа земеделските производители за предстоящата нова стопанска година 2020-2021 година. Не се притеснявайте да гласувате доверие на царицата на полето в вашите стопанства. Там, където сетбооборотът е балансиран между пролетниците, запазете го, залагайте на баланса, защото той е важен за икономическата стабилност. Но там, където липсва баланс, където преобладава слънчогледа като пролетник, не се притеснявайте да гласувате доверие на царевицата, защото при правилно разпределение на рисковете, при правилна технология, при всички положения ползите в края на годината могат да бъдат на ваша страна.